когато човек рано разбере какво иска, има страшно много време за да го постигне. Няма случайни неща в живота. Силата в това да вървиш напред и да покоряваш нови върхове е страхотна, но по-важното нещо е, когато паднеш, колко бързо ще се изправиш и ще продължиш напред. Много хора се отказват на петата стена, на осмата стена и никога не стигат до края. Може би успеха се крие за следващата стена. Никога не знаеш. Също, ако искам да науча да правя двойно салто, това става с много работа, с много постоянство и с страхотна дисциплина. А в същото време изкуството иска фантазия. Аз съм абсолютно убеден, че няма среда, която да може да развали доброто възпитание. Не бих работил с много добър професионалист, който образно казано е задник. Аз смятам, че българин трябва да се отърве от провинциалното си мислене и кадърните българи да вярват, че могат да покорят света. Няма невъзможни неща.